Какво правиш тук, бе? Аз какво правя тук? Аз правя всичко! Последно винче тук да завия. Абе, я се осъзнае. Аз май верно почнах да претренирам. Ще ходя на групови занимания. Приятели, показах ви най-новата локация на Pulse Fitness-ите, а именно тук в столицата Pulse Mall в София. Заповядайте, за да пробвате най-луксозното, най-готиното оборудване. Обаче готиното какво е? Готино тавтология. Готиното е, че има и много групови занимания, измежду които може да избирате. А именно пибокс, пилатес, йога, народни танци, абе, където се вика каквото ви е кеф. Ох, мен понеже лукса ме държи спокоен, обаче имам работа, аз ще слизам пак на минус 2.